Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли на терена на Кодспорт в YouTube. Аз съм Димитър Петков и съм редактор на предаването. Заедно с целия екип решихме да обогатим нашето съдържание в YouTube канала ни. Разбира се, ще продължим всяка седмица да ви срещаме с интересни събеседници от света на спорта в специалните ни интервюта. Но какво ново може да очаквате от нас? Приготвили сме ви любопитни истории и различни класации, които се надяваме да ви допаднат. Ако ви харесва нашата дейност, може да ни подкрепите, като харесате видеото и се абонирате за нашия канал чрез бутона Subscribe. Вече може да влезете и в отбора на Кодспорт, като закупите членство за канала ни, което ще ви даде специални предимства и предварителен достъп до най-интересните ни видеа. А днес сме ви приготвили една изключително любопитна класация, в която ще си говорим за пари. Затова, преди да сме започнали, бих искал да ви попитам. Кой според вас е най-богат и активен футболист в момента и какво е неговото състояние? Очаквам вашия отговор на този въпрос в коментарите. А ако останете до края на видеото, ще научите и верния отговор. А сега, без да губим повече време, започваме с класацията за топ-5 на най-богатите активни футболисти. Правим важното уточнение, че в нашата класация говорим за цялото състояние на играчите, а не само за парите, изкарани от футбол. На пета позиция е Златан Ибрахимович. Много от най-добрите и най-богатите футболисти в света са имали трудно детство и са израснали в нищета. Такъв е и случаят с Златан Ибрахимович. Той израства с баща си, при когото е пратен, след като майка му е арестувана за кражба. В дома на баща му обаче е било по-важно да има алкохол, отколкото храна на масата. Въпреки всичко, Ибрахимович твърди, че трудностите в неговото детство са му помогнали да изгради силния си характер и да се превърне в човека, който е днес. А той е истинска футболна легенда. Атлет, който продължава да се състезава на най-високо ниво, макар вече да прехвърли 40 години. Кариерата му е наистина впечатляваща. Нека само да си припомним отборите, за които е играл. Малмио, Аякс, Ювентус, Интер, Барселона, Милан, Пари Сен-Жермен, Манчестър Юнайтед и LA Galaxy. Освен всичките си постижения и рекорди, Златан може да се похвали и със състояние от 190 милиона долара. Ибрахимович беше обещал още при завръщането си в Милан, че докато росонерите не спечелят трофей, той няма да каже стоп на футбола. През изминалия сезон миланският грант вдигна скудето след 11 години чакане. Но дали това е било лебедовата песен на Златан? Предстои да разберем. На четвърта позиция е Неймар. На четвърта позиция в нашата класация е най-скъпият футболист в историята – Неймар Жуниор. След като накара всички в родната му Бразилия да говорят за него с изявите си с екипа на Сантос, Неймар премина в Барселона през лятото на 2013 година и подписа контракт, с който печелеше по 22 милиона евро годишно. Но това сякаш не му се стори достатъчно и през 2017 той осъществи най-скъпият трансфер в историята, след като Пари Сен-Жермен активира откупната му клауза в размер на 222 милиона евро. И в момента Неймар прибира по около 35 милиона евро годишно. Бразилецът безспорно е един от най-големите таланти в световния футбол, но има един много любопитен момент, който можеше да промени неговия живот. През 2006 година, когато Неймар е едва на 14 годишна възраст, той получава оферта да се присъедини към Академията на Реал Мадрид. Неговият баща, който е и негов агент, обаче отказва предложението, защото смята, че синът му ще се развива по-добре в родния му клуб Сантос. И може би се оказва прав, защото едва ли Реал сега можеха да си позволят да плащат заплатата на Ней, която ПСЖ му предлага от 700 000 евро на седмица. На трето място е Кристиано Роналдо. Едва ли има нещо, което все още да не е казано за извънземния Кристиано Роналдо. Свръхчовек, който чупи всякакви рекорди както на терена, така и извън него. И разбира се, това се отнася и за неговите приходи. През тази година списание Forbes изчисли, че Кристиано е станал първият футболист в историята, който е изкарал над 1 милиард долара в кариерата си. Разбира се, това, че ги е изкарал, не означава, че ги е спестил. И затова в момента състоянието му се оценява на скромните 500 милиона долара. Кристиано обаче е истински магнит за голове, но и за рекламодатели. Самият той успешно развива няколко бизнес начинания извън футбола, като например хотелиерския си бизнес с бранда CR7. Така че съвсем скоро Роналдо може да последва примера на друг велик атлет – Леброн Джеймс и да стане милиардер. Втора позиция е за Лео Меси.
Когато споменем Кристиано Роналдо и веднага се сещаме за Лео Меси. Двамата велики играчи, които белязаха цяла една епоха във футбола, сега продължават да се гонят кой ще продоби повече рекорди, но извън терена. И в нашата класация Лео изпреварва Кристиано благодарение на трансфера си в Пари Сен-Жермен. Финансовата криза в Барселона принуди ръководството да се раздели със своя символ и в Париж бяха достатъчно хитри, за да се възползват от тази ситуация. Те убедиха аржентинеца да пристигне на Парк де Пренс, където освен възможността да си партнира с Неймар и Мбапе в атаката, Меси има шанса и да изкарва по 780 000 евро на седмица. Със сигурност първия му сезон в Париж не беше успешен и беше много далеч от неговите стандарти, но пък в финансово отношение престоят му във френската столица му се отразява положително и в момента състоянието му се оценява на 600 милиона долара. И така изпреварва Кристиано с почти 100 милиона. И стигаме до първата позиция. След като нито Лео Меси, нито Кристиано Роналдо не са най-богатите футболисти в света, кой тогава има повече пари от тях? Отговорът е Фаик Булкия. Признавам, че и аз не го бях чувал. Играч, роден в Съединените щати през 1998 година и преминал през академиите на Саутхемптън, Челси и Лестър. Понастоящем той играе в тайландския клуб Чунбури. И ако всичко това ви звучи странно, вече може да кажем спокойно. В Тайланд не плащат чак толкова големи заплати на футболистите. И състоянието му, както вероятно вече се досещате, няма нищо общо с футбола. Просто Булкия е син на принца на Бруней, Джефри Булкия, и племенник на султана на страната Хасанал. Тези родствени връзки му отреждат богатство от 20 милиарда долара. Едва ли обаче ще ви изненада факта, че Булкия е несменяем титуляр за националния отбор на Бруней, а ние се притесняваме, че в нашия национален отбор може да има шуробаджанащина. Това беше всичко от нас за сега. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за нашия канал, за да не изпуснете най-новите ни видеа и интервюта. Благодаря ви за отделеното време и до скоро!